Антони Даниел, както виждате, днес ще играем Майнкрафт с брат ми. Аре, ходим събираме дърва. Айде. Лече я потъвна. Второ прайс. Ела да изключим тази планина. Ходим. Да. Ще направим малко. Най-често. Събираме дърва. Що свеча за паркур? Аз още не мога да изкача. Как ми цепи. Майко. Иха! Майко. Аре, на къщата не бъде. Иха. Иха! Ела, да съберем малко дърва. Но тия кафярите не ми интересят. Арди игра на фоня моя свет с диамант. Хора ще Аз се излезе. прецака. Аз се обърках без да се искам. Така, да влезем в... Тони. Аз ми влезнам. Чакай. Аре, влезе. Така. Опа, къде съм бе? О, Дай да влезе. Бяла бъга. аз спа на втория етаж. Ти ме не даваш. Ми влез пак. Става с Майнкрафт. Чакай бе. Не знам. Тук свет. Он е с това. Не бе, човек, би трябвало вече да можеш да влезеш. Влизаш ли? Ето. Не знам. Нещо да се знам. Ти имаш броня. Чакай, тук има айрон, май. Няма, аре, легнем да спим и после идем да... Ма има горе айрон. Добре, значи да... Може би. Ще видя. Опа, как стана бе? Няма. Добре, сега ще Ми, идем иди си спокойно. да... Масала, защото е... Елате, не може да... Аз вземам някакво... Ама го вземам... Това си ми е за украса. Аз вземам една айрон. Това е оръжие бе, тука. Добре. Ти пресела. Здрасти. Аз вземам храна. Отивам да обръсна козите. На тебе, нали? Мазам за тебе. Ей, вече не ми се поръсва. Като на аз вървах си... Ого, 3 вълна. В една другата мина го има. Другата бе, по-долната сещаш ли се? Е там. Къде открих диаманти? Тук. Тук е. Ей, това го мая тук. Кой не ви? Аз ги оставам. Ако махам. Ги махам. Ако махам. Аз нямам лампи. Бе, къде ти имам? Аз ги не се лампи. Да. Айро. Казах ти. Къде сега ще донесем лампи? Аз ще ми ги найра. Аромата. Така. Майко, имаме 23 вълна. Чейте, вземам си кирка. И ела при мен.
И факли 4. За мене. Какво за тебе? 4 факли. Идвам. Къде идваш бе? Чакай, аз ще дойда. Виждам те, майко, виж колко си надолу. Да. Знаеш, че ако копаеш на там, ще излезнеш под водата. Опа. Ей, ние, ти мора, ти скърти диамантите, бе. Ние може да направим такова, къде си такова ме, това, къде си такова ме работите. Къде си ги стават розови. Елате. Лава! Чакай. Лава. Ела я спра. Аз ще я спра. Съжалявам, че спрях клипа, хора. В нашия тук купаеш. Може да има диаманти. Нико, бегай! Че знам Какво? Мене трябва, аз имам само 3 айрон, а мене трябва... А пропусна кой. Да, съм може не лева. Не, остави ме на мене да стана по-добре. Аз още нямам първи. Но той е левел. Ама аз нямам. Той не горе. На повече бъде. Окей. И мега джамп. Той така идвам. След 5 минути. Какъв съм първи. Аз ще Хора, ще ви спестя това. Ще спра клипа. Ето хора, завърнахме се така. Чакай ма! Чакай! Ходи по мен. Мамо, да. Къде не е? По-скоро аз. Така, ето хора. Слезахме по-бързо. Само... Ала насам. Ето тук намерих дори диаманти. Че трябва да идем догоре да изкачеш това айрон. Я стой там при стълбите, при уния другите стълби. Стой, ето тест. Ето тук стой. Става ли? Да. Стой, не мърдай. Изправям нещо. Къде си? Той е тук. Почваме да правим. Да те помогна. Ти трябва да стоиш долу. Не мога да видя. Малко факли. Чакай, не дей. Ти са. Излезе. Сега трябва ни камък да ма. Аз имам стак камък, сега ще помогна. И аз имам 41. Не. Нормално. Ти са. Чакай. И са.
Не бе, ти ме. Ти се не пипай. Много маленко. Ето. Ма, тук стана... Е, това ще манем те стълби. И тази дупка ще я затвориме. Искаш ли? Е, да, махам. Аз го махам, За чули? какво маха стълбите загоре? Че ми е чудно. Не, да минаваме от тука. За какво не да минаваме от всекъде? Ще стане бъркотива. Тук това го затварям ли? Чакай, закопай го. Че не се взема пак. Закопай го това целото. Това. Закопай го, направо го лиши. Това ли? С уния стълби, да, махни ги. И тия са бе. Ти си много глупав. Чакай. Ма много си бавен. Е тия. Как ви? Еми, кои стълби ми му? Вау! Идвам! Окей, брат ми, аз си играя сам. Окей. Ти ме гледай. Айде, скопай го, моля те. Ти ми трябва. Здравей. Как кикнах? Защо ми бе? Виво дръжко. Люби. Сега изпина. Къде си? Look at him. What is that? Сега сложиш такива камени. Място не заставаш долу. Че този път тук ще го махнем. Бей лампите. Нали тъмно? Павай. Ще минаваме тук. Ич, ми. А тебе малко се затиснахме. Така. Колко вече минути? 14.
и 58. Ето така, надявам се този клип да ви е хареса, хора. Ако е така, харесате и ви оставете по един коментар, абонирайте се за мен и бай!